Какво правиш? Имам повече хора спала. Имаш гадни пръстини. Пръсти от футьол. Абе, що смачкам? Абе, на работа само цинго. Майка ти шиба. Дай, Саши, давай. Дай моето момче. Дай да дълга сте. Върни предавка. Ай, момче. Не, какво правиш, бе? Какво правиш? А така, бе. Моми чудно, къде отиваш? Маляш, бе. Той отива нагоре. На кръго да имаш камера. Гледаш кръговото го мин за 60. Къде отиваш, Саши? Ще отида някакъв след костюма, човека. Моите деца, той роман си кеш, Бубо. И не знаете вас кога чака утре. Баби, пазете се. Няма да ви лъжа. Искам просто да умра. Количката ми напоследък и тя прави проблем. Да, сега се чувствам доста некомфортно заради начин, по който съм си спал на телефона. Мой било едно вече на не. Не съм готов да извървя. Мале, сега ме спряха ченгета и направо срах камънка от всякъде. Единият ми стоп е потрошен. То не е само това. На другия ми стоп няма светят лампичките. Изгорели са. Наско е сега ме прекъсна. Голи и Наско. И бачкаме заедно. Да, с Наско бачкаме заедно. Това малко пичарас. Флекс. Бой брадата ме много гледа. Еби си май. Вижте го. Нарежда циганичето. Как ти беше нам? Къщата за мен. Аз съм в момента на витрина. Искаш да те замеря с джерби. Че джербито още не си го оправил. Има, знаеш, има още няколко стека отзади. Би си майката. Даже не подозира. Ай, това ми жития. Коса течу. Дай. Нос. Кажи. О, е. Що? Трябва да си кажа. Наско, къде сме? В Бургас. На морската градина някакъв бъде по-точно. Както бяхме тук и преди 3 месеца. Само, че сега е различно. С кое? Този път и двамата нямаме пари. Миналия път беше само Ивчо. Майка ти шиба. Другото, което е. То път имам аз повече пари от тебе. Другото, което е. What the fuck? Парцалка е. Докъде бях стигнал, но нямах моят. Тихо. Тихо. Ще ще западнеш, а? И да, Малено. това вече всички го видяха. Много масър бига за човек. О, не. Искам да спа. Ме да се приберем. Ай теба. Не. Трябва да се напазаруваме обаче. Преди да се приберем, защото нямаме нищо. Ти нямаш. Ти кой имаше под камън? Дай пари. Нямам. Че себе си не може да обслужиш, хора ще обслужиш. Дай да го видя. Нямаш Нямаш ли да правиш влог, бе? Ти го правиш от 2 месеца, бе. Не, знаеш какво става? Аз винаги започвам влог. Чигам до една част, казвам, не, това никой няма го гледа. Аз искам да го гледам. Да. Малко по-късно. Няма те оправя повече. Няма те оправям повече тук. Ай, чао. Значи мислим, там ме затвори първа. Малко предистория. Полото бензин капеше отдолу. Помни, капиш той ли направо. Чеш. И това е колата на майка му. Защото неговия голф малко избумтя. 2 седмици. Даже почва 3-та. С нова ремонт. Разгубено се. Чакай. Ето го. Поне новото това е много яко. Къде извяра. Тъй, сега сме вече следващелин. Не знам на кой свят се намирам. Ни вардим. Али Наско, ни вардим. Само някой да влезе. Слушай, ама тук дай камерата. Значи в момента е 10:03. Магазин затвори преди 3 минути. Има 2 клиента вътре. Ако още някой тръгне да влезе. Ще видят.
Ще видят ножа. Айде. Бръша. Тия дни си е хладничко. Обаче никога не съм очаквал. Аз къде паркирах? Не съм очаквал, че лятно време ще излезна така. Лятно време. В момента няма ток. И аз съм с челник. Кой е кашнаско? Буквално перспективата ми е толкова яка. Коста е. Бах неговата майка. Да спиш на климатик много заблуждава. Защото изглеждаше все едно е кучеството. То не е тъй. Заради климатика. Да, хладничко е между другото в момента навънка. Отне ми 3 дена, 45 часа и 150 хиляди минути не успях. Събрахме се тримата мангали тук. Тримата глупаци. Знаеш колко съм екологичен с този голф, знаеш? Толкова съм екологичен, че като подам леко бяс има облаци от мене. Аз съм еко-нова. Ти, ага. Бобито ми изклад. Аз почивам. Нали знам, че и там шефовете нагледа. Аз метох, той ми. Няма да се свърши аз. Зодия кола, Димейк Брун, обича с нова кола. Че нещо горят там, не знам дали... Без нас. Ние си говорим тука. И на он и яко. В този горещ склад. Реално, ако си махна не на широкоъгълната ми на нормалната, няма се вижда главата, че някой се тръгва. Чакай, има време до 3 часа. 53 минути докато се тръгвам. Огин! Тука коса. Чат. Това си я купя. Никой не е снял, ако прави чисти. Саш ти купим. Е, това ще правим ли с това голф? Не се тишат. На другата заплата баш И сега стана. Съквартирам да ми го няма. Сега се изпикаем, ще почвам да се оправям. Това ме е момче. Ето татка. Седи тук. Отивам да работя, ай чао. Сега отиваме да каем на Бобито едно нещо. И ба, Боби го няма. Прави тази машина там. Ай сега взема. Хаде да ти иба майката. Боби. Твоята майка. Но Боби майката беше доволна.